ти го казала? Как? Но ми каза, че щяла да си направи някакви корекции, където тя не ги харесва. Аз си я харесвам всякак. Не, аз съм казал, че тя, и пак ще го кажа, че тя е жена за 200 жени. С гърди, без гърди, пак си я харесва. Без гърди, да. Не можеш да ми казваш сега като мъж, че не си по-доволен, Ели? Ами не знам, той не сме да ма пипни много. Определено много по-добре стоят. Да. Аз обаче не съм наясно защо го направи. Ти, защото според мен ти си имаше гърди, беше си пишна. Аз съм си била пишна с сутен. Като си махна сутена, какво става? След 2 раждания ти си благословена, че си родила едно дете и нямаш проблем с кожата. Аз и преди си нямах и след това си нямах при мен проблем никакъв. Добре, ти изглеждат вчера, ти ги дах и ни снимки. Много добре, браво. Кажи... Не се харесвах, бе, особено след този Big Brother. Страшно много не се харесвах, като се гледам отстрани. Какво значи особено след това? Когато започнеш да се гледаш на камера. И на камера, и аз просто отвратих от себе си. За много работи. И като не се харесвам, и като мога да направя нещо, да си оправя нещата. Ти си направил 2 корекции на куп. Ами през 2 седмици. През 2 седмици. Аз мисля, че с... Не на куп, защото пак мисля за неща, че трябва да се движи, да си оправям къщата и нещата. Да се грижи за децата. Да, винаги ги мисля тези работи. Кое направи първо? Корема или гърдите? Гърдите. Гърди и после корем, да. Болеше ли те? Не. Изобщо такива работи за болки и за работи не мисля, че... Болката е една такава стягаща, все едно, че имаш... Когато се видя за първи път след операцията, какво каза? Оплаших се. Мислих, че доктора просто прикалил с големината. Обаче доктора ми е най-прекрасният на света. Няма да казвам кой заради Сем, обаче то се знае. Ти нищо не каза просто така. Какво каза като се видя? Не каза ли? Казах, че ужас приличам на някаква порно актриса. Ама те после първоначалната големина... Но Веско каза, на мен ми харесва. Няма лошо да приличаш на порно. Първоначалната големина, която се вижда, не е тая, която е сега, примерно. Сега вече са си нормални, както ще си останат. Тоест има подотини от самата операция. Да, защото то не е само поставяне на имплант, то е но другата операция със сигурност боли много на корема. Не боли толкова много на корема. Въпросът е, че трябва да лежиш една вечер с леко вдигнати крака там в болницата, което е неприятно. Особено пък за мен, аз не обичам да стоя на едно място. И така. И на другия ден се ставаш... Операция, не може ли да спортуваш малко мързелано? Гала, това е кожа. Значи, дай да се сравним типа кожа. Погледни каква съм. Виж, най-малкото студено. Виж, си нежна. Ама да, кожата се отпуска страшно много. Кристиян, като бях бременна с него, корем почеше от тук. Честно, бе! Никой не ми вярва. И тази кожа се отпуска. Може ли да прибереш кожа с диети, или кожа с фитнес, или кожа с някакви упражнения? Няма как да стане тази работа. Затова при мен нещата или са драстични, се правят моментално, стига да мога и да имам възможност. Веско, ти как ти си направи една операция с хъркането, с теб сме си говорили, обаче имаше някакъв проблем. Какво стана след това? Добре ли си? Чуваш ли? Да. Спомням си, че ми се беше оплакал след това, че... За чуването чува, ама за хъркането хърка. Сега ще преживееш. Красива, с цици, всичко си имаш, няма да го преживееш. И му развалиха хубавия нос. Защо пък? Какво му е на носа? Виж сега, виж в профил как му е носа. А той имаше перфектен малък, така леко само му се дигаше носа. И сега му стана боксерски нос, без да се е боксирал. Поне да беше. Много искам да ти кажа. Така ли? Ми е симпатичен така с този нос, не знам. Въпросът беше и поне да спре хъркането, ама няма. Така че... Естествено. Чувстваш ли се по различен начин? Имаш ли повече самочувствие и въобще за това ли ти беше освен при Пинокио. Чувствам се удобно. За мен важно е да се чувствам удобно. Това е по същия начин, както си избирам и дрехите. Мен не ме интересува каква е модата, примерно, или кой как ходил, или някакви такива работи. За мен е важно да се чувствам удобно. Аз се чувствам много удобно. Това е наистина най-важното. Благодаря пак на всички, които са грижили за мен. Направили сте такъв подарък и на сестра ти? Тя ли искаше или вие решихте да изненадаме? Виж колко е хубаво, дай да ти подарим и на теб. Значи, преди време, може би година. Преди да влезе. Леле ти ли? Твоята леля? Леле ти. Година преди да влезнем с Леля и си говорихме, нали? И тя, аз нещо питах, викам, бе, каква ти е мечтата на теб? Тя ми каза, че искала корекция.
И аз тогава и казах, какъв ти е проблема? Добре, кажи ми при нея с този безумно лут, екстравагантен външен вид, с тези татуировки работи, кой ще забележи дали има гърди или не? Ама ето, тук е пак идеята. Аз не, тя е толкова интересна, че като я погледнеш, аз ще я разглеждам половин час без въобще да се сета да си сваля погледа надолу. Ето, вижте, това е разликата, че не е въпросът дали хората ще я гледат по някакъв начин. Въпросът тя да се чувства добре, защото тя едно време беше доста пишна преди да отслабне толкова много. Защото тя пък е и слаба, да. Много слаба и тя си беше доста пишна, така... И искаш да се възвърне. И Веско, каза ти, че това е мечтата и ти? Да, тя каза, че това е мечтата и аз си обещах, че един ден ще се сбъдне мечтата. И така, при мен това е една, как да кажа, психологическа техника. Значи, когато аз видя един човек, който е с силна мисъл и здрава психика, когато му обещаеш нещо, той почва да си мисли за това нещо и по този начин помага нещата да стават. Да. Тоест, по някакъв косвен начин тя ви е помогнала да спечелите тази награда и оттам да й се сбъдне мечтата. И оттам, да, има логика в цялата работа, помисли да видиш. Това. И добре, тя дойде да си направи тази корекция. Казвам дойде, защото знам, че тя живее в чужбина. Ние сме се включвали с нея, говорили сме, с теб сме си говорили за татуировките, за всичките тези... Дойде специално за това. Тя избра доктор.